нужно да зареждаш за 2 седмици, може да си зареждаш ден за ден стоката на практика. Какво е продадено, каква е цикличността на доставките и дали съответната стока е била в промоция. Това засяга историческите данни или ще бъде в промоция следващата седмица. Защото ако ти на следващата седмица имаш промоция на кафе Лаваца, ти трябва да имаш достатъчно кафе Лаваца, за да можеш да изпълняваш промоцията. Нали, три променливи са, които смята този AI. Нали, AI си е machine learning, нали, модерното му е AI, изкуствен интелект. То смята едни цифри, преизчислява, търси модели, които да напасне, нали, така и ги реализира. Да, това не е лошо да го изпробвате, да видите. Доста от нашите големи обекти без това не могат вече. Ползват го близо година. Нали? И даже Ванчето от малко повече, защото тя още от бета версия, нали, почна да го ръчка този модул и тя вика, без това не мога в момента да живея. Много ми улеснява работата. Тоест ви можете да го направите, но при нея е едно нещо, което отнема първо 3 часа, в момента отнема 10 минути.